неволи на летищата, след като бяха спрени полетите от и до Великобритания. Какви мерки ще обсъдят евролидерите, за да овладеят новия щам на коронавируса? Като видях и моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците. Опит за измама с PCR тестове. Как срещу 60 евро се издават неверни документи за отрицателни резултати за COVID? Всичко за схемата, в която е въвлечена лаборатория и пулмолог от Русе. Наживо. Астрономическата зима започва с рядко явление. Сближаване на Юпитер и Сатурн. Ще видим ли нова Витлеемска звезда? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Новият щам на коронавирус, който вече циркулира във Великобритания, събира евролидерите на извънреден съвет днес. В опит да бъде овладяна пандемията, нашата страна вече забрани полетите от и до острова. Последните три самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на аерогарите в София, Пловдив и Варна. Иво Никодимов с подробностите. Последният самолет от Лондон кацна на летище София 5 минути преди 3 часа през нощта. Въобще не е добро утрото. Защо? Е, как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандемии. Като видях и моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Освен в София, летищата във Варна и Пловдив също са приели два самолета от острова след полунощ, въпреки забраната. Здравният министър обясни, че това е единственото изключение. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходимия имунитет и да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са две неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлагам министър Терзийски да ви разкаже каква е организацията, която са предприели на граничните пунктове на територията на България. Да ни кажете обаче, кое налага тези три полета да бъдат изключение? Това, че са излетели преди полунощ българско време от територията на Великобритания или някаква друга причина? Тук сме, за да направим проверка как влизат всички пътници на територията на България. Изключението е именно това, че тези полети българските граждани вече бяха по летищата, беше невъзможно да бъдат канцелирани, трябваше да се преберат на територията на България. Така че това са единствените причини, които са ни водили в вземането на това решение. След издаването на заповедта за задължителна 10-дневна карантина на пристигащите от Великобритания у нас, със самолети от острова са пристигнали общо 667 пътници. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са 6 граждани на Великобритания, една българска гражданка и един гражданин на Австралия, които ще изчакат съответни полети за връщане. От полунощ са затворени и сухопътните граници за пристигащи от Великобритания. През тях ще бъдат допускани само български граждани, които са тръгнали от острова, както и такива, които са със статут на постоянно пребиваващи. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от територията на Обединеното кралство? Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Министър Костадин Ангелов допълни, че се очаква да има общи действия на Европейския съюз срещу разпространението на новия щам. Знаете, че има свикан извънреден съвет на Европейския съюз, така че колегите ще заседават и ще вземат решения, които да са в действия, валидни за цялото пространство на Европейския съюз, за всички държави членки.
Решението на редица европейски държави да ограничат транспортните връзки с Обединеното кралство ще бъде в фокуса на извънредното заседание на Комитета за извънредни ситуации Кобра, който ще председателства британския премиер Борис Джонсън. Полша, Дания и Канада са поредните, които спряха полетите от Великобритания. Какво преживяват засегнатите пътници в репортажа на Ива Стойкова? От полунощ Франция наложи 48-часова забрана за преминаване на хора от Великобритания с всички видове транспорт. Този времеви прозорец ще даде време за координиране на действията на 27-те страни членки, изтъкват френските власти. В момента отделни страни взеха решение да затворят въздушните си пространства за полети от острова. Това обърка плановете на много хора, които искаха да са с близките си за празниците. Това е катастрофа, истинска катастрофа. Не съм се прибирала във Франция от август. Белгия прекъсна въздушните, но и железопътните си връзки с острова. Преди това да се случи, част от желаещите да пътуват успяха да го направят с последния влак на Евростар от Брюксел. Връщам се във Великобритания. Влакът ми беше за утре вечер, но ми се обадиха, че е отменен и ако искам да напусна Белгия, трябва да го направя веднага. Не по-различна беше ситуацията на летищата. В Мадрид, освен неизвестни, имаше и критики. Когато пристигнахме в Мадрид, ни попитаха дали имаме QR-код и отрицателен PCR тест. Но ако трябва да сме честни, не ни поискаха документ. Това е несериозно. Британските власти съобщиха в събота за новия щам на COVID-19, който е до 70% по-заразен. Наложените в Англия ограничения срещу разпространението на мутацията междувременно надхвърлиха нейните граници. Първи опит за измама с отрицателни PCR тестове. В схемата е въвлечен полумолог от Русе, без да има представа, че е подправен подписът му. Фалшивите документи са се търгували за 60 евро. Всичко за измамата, която е предотвратена на Дунав мост от българо-румънски екип на гранична полиция. Сега от репортера ни Даниела Димитрова. Здравей, Даниела, как точно е разкрита схемата? Изобретателен 34-годишен фалшификатор от Руса използва COVID-ситуацията, за да издава документи с невярно съдържание за задължителните отрицателни PCR тестове за пътуване в чужбина. Схемата обаче е разкрита, когато семейство от Разград се опитва да мине границата без тестове. Върнати са обратно, но само в рамките на час те отново се появяват на Дунав мост вече с изготвените документи. Това осъмнява граничните полицаи и започват по-прецизно да ги разглеждат и установяват, че те нямат нищо общо с оригиналните, най-малкото защото са разписани от пулмолог, а не от директор на лаборатория. Оказва се, че лекарят разбира, че името му е замесено в измамата от разследващите полицаи, а бланката е копирана от сайта на лабораторията, която се намира зад мен. По-късно семейството признава, че се е здобило с фалшивите документи срещу 60 евро на човек. Още за измамата разказваме сега. Всичко е фалшиво, всъщност. Но лабораторният номер е фалшив. Начина, по който е изписано името на пациента, е фалшив. Няма как да го изпишем един път с български букви и втори път под него на латиница. Просто тази нашата програма това не го позволява. Това е в изследването. А в самия сертификат той е прекопиран изцяло от нашия сайт. Баркода, който ние поставяме тук на място, който в случая е просто пресниман. Подпис има, обаче подписа не е на наш лекар. Те са копирали и печата. Нейният печат, личен, не стои на нашите изследвания. Със случая се е заела прокуратурата, но не е изключено и друг път български граждани да са минавали границата с фалшиви документи за отрицателни PCR тестове. Благодаря, Даниела Димитрова, с информация за измамата с фалшиви PCR тестове. А днес от един информационен портал отчитат 790 PCR теста и 166 новозаразени с COVID. Това означава, че положителните проби са 21% от изследваните. 1732 са излекувани за последното денонощие, починали са 58 души. В болница се лекуват 6624 заразени с вируса, 536 от тях са в интензивно отделение. Бронираните машини за сухопътните войски, третият голям проект за модернизация на армията, най-вероятно ще се правят в завода Терем в Търговище. Това стана ясно от думите на министъра на отбраната Красимир Каракачанов, който е в завода заедно с премиера Бойко Борисов.
Премиерът видя някои модернизирани танкове Т-72 миналата седмица. Именно държавният завод подписа договор с Министерството на отбраната за модернизация на 44 танка Т-72 за над 78 милиона лева. Премиерът напомни, че тази година е подписан и договор за покупка на два модулни патрулни кораба за военноморските сили и нови изтребители за авиацията. Завършваме проекта с осигурени пари, много уръжени 50 милиона. Миналия вторник, миналата сряда. От данъкоплатците, но... Миналата сряда е гласуване на Министерския съвет. Договора беше подписан. Подписане с терен търговище и започва се работи. От днес Националната агенция по приходите трябва да започне да приема заявленията за подкрепа на бизнеса, принуден да затвори през ноември и декември заради новите ограничителни мерки срещу разпространението на коронавируса. От приходната агенция ще компенсират част от оборотите им, реализирани през същия период на миналата година. Какво представлява новата мярка и кои ще могат да се възползват от нея? Въпрос към Николай Минков. Добър ден! Добър ден! Миналата седмица правителството реши да подкрепи най-пострадалия бизнес от втория локдаун. Така, например, ресторанти, барове и нощни заведения ще бъдат компенсирани с 20% от оборотите им, формирани в периода 27 ноември 21 декември 2019 година. С 10% ще бъдат компенсирани магазините в затворените молове, като максималната помощ, която могат да получат фирмите, е до 150 000 лева. За тази цел кабинетът отпусна по бюджета на Националната агенция за приходите 156 милиона лева от оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» с ангажимент, ако парите не стигнат, да има и нов транш към НАП. Не обаче всички пострадали фирми от втория локдаун могат да се възползват от тази мярка. Защо? Вижте. В случая не може да се възползваме, тъй като ние сме фирма, създадена през тази година, в началото на тази година, и функционираме от май месец, реално, началото на май. И смятам, че в случая е пропуснат цял един сегмент от тези фирми, създадени от януари до средата на март, когато стана ясно, че ще има такава пандемия. Те не могат да се възползват от никой от тези мярки до сега. Всички фирми, които имат желание да се възползват от този инструмент, трябва да подадат декларации в Националната агенция за приходите чрез електронната платформа, като от ръководството на НАП поемат ангажимента до две седмици да става обработката на документите и директно да разплатят средствата към нуждаещите се фирми. Информация на Николай Минков. Благодаря. А според ресторантьори от Пловдив, въведените вече мерки са несправедливи и не са равни за всички. С този аргумент от бранша излязоха на протест. Димитър Димитров с подробностите на пряката ни линия сега, за да разберем и какви са исканията на хората от бранша. Добър ден! Добър ден! В началото едно уточнение. Протестът не е само на бармените и на сервитьорите, а на представители въобще на всички затворени бизнеси тук в Пловдив. Хората се събраха преди минути тук пред сградата на общината. За сега протестът им преминава мирно и без ескалация на напрежение. Тези хора са без работа от 27 ноември и смятат, че са се превърнали в изкупителна жертва на мерките за COVID-кризата. Те настояват както така по същата схема да бъдат затворени и хипермаркети за продажбата на подаръчни и нехранителни стоки, а в противен случай да им бъде разрешено да могат и те да работят по коледно-новогодишните празници. Разбира се, при спазване на всички мерки за дистанция, дезинфекция и дисциплина. Чуйте още. В момента не работя никъде от както е дошла пандемията. Последно бях в Албания, в Дурас курорта и в на Охридското езеро за нова година. Колко време ходите ли сте? Ами лично аз не съм. В смисъл такъв. Все още се справям по някакъв начин. Имам някакви спестявания отпреди. Протестът е на всички затворени бизнеси поради причината, че отнемани са правото да работим. Той не е протест само на бармани и на сервитьори. Това е на всички.
Протестите са спонтанни и ще има вероятно такива, които се организират през социалните мрежи и в други градове на страната. Благодаря ти за тази информация, Димитър Димитров от Пловдив. Координационната група за Брекзит в Европейския парламент се събира днес, след като и снощи не беше договорено търговско споразумение между Брюксел и Лондон. Ръководителя на групата Дейвид Макалистър каза, че Европейския парламент няма да бъде в състояние да одобри споразумението тази година, дори да бъде постигната сделка. По-рано в Твитър главният европейски преговарящ Мишел Барния посочи, че преговорите са достигнали решителен момент и продължават. 900 милиарда долара икономически стимули бяха одобрени от Американския конгрес. Пакетът от мерки предвижда временна добавка от 300 долара към седмичната помощ за безработица и по 600 долара паричен стимул за повечето американски граждани. Удължава се мораториума върху просрочията по плащания и кредити. Помощта за плащане на наеми е в размер на 25 милиарда долара. Подкрепа ще получи още малкият бизнес и най-засегнатите от кризата компании. Отпускат се повече пари за училища и здравни заведения. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов внесе в спецпрокуратурата две молби във връзка с сигнала му за аудиозаписите, на които се чува глас, приличащ на този на премиера Бойко Борисов. Иванов настоява да получи определението на спецпрокуратурата за отказ от образуване на досъдебно производство по този сигнал, защото имат намерение да го обжалват. Демократична България настоява да бъдат публикувани всички събрани материали по тази проверка, за да се види как са разпитвани Иван Гешев, Сотир Цацаров и Бойко Борисов. Изрази съмнение, че прокуратурата публикува само материали, които са срещу опоненти на управлението. Бързат да получат тези материали, за да може при новото изслушване в началото на следващата година да запознаят Европейския парламент как прокуратурата е работила по този важен случай. Проверено е дали това, което има на аудиозаписа, съответства на това, което ние сме цитирали, но и съответства, но не е проверено дали това е Борисов. Защото, и ако това наистина така, това е скандал, защото всъщност не отговаря на главния въпрос, ние с кого се занимаваме, кое е това съдържание. Това има отношение и към втория запис, който беше изтечен по същия начин, в който Борисов, аз съм сигурен, че това е той, говори с Валентин Василевич Златев. И от този разговор става дума, че между тях съществуват отношения, които са много съмнителни. Те имат една малка срамна тайна, която може би ще се окаже в размер от милиард лева. Протест срещу високите сметки за парно през месец ноември, организиран от председателя на гражданската платформа Изправи се БГ, Тихомир Игнатов е на пряката ни линия с повече информация. Добър ден! Добър ден! Протестът започна в 12 часа пред сградата на Министерския съвет в София и е под надслов да си върнем топлофикация. Майя Манолова настоява енергийният министър Ане Кевър да направи проверка на сметките за парно и топла вода за месец ноември. От Изправи се БГ настояват премиера да наложи мораториум върху плащането на задълженията. От изпратени жалби на граждани става ясно, че има съмнения, че топлофикация надписва сметки. Нека да чуем още от изказването на лидера на Изправи се БГ. Това е рекет от страна на топлофикация. Това е топлофикационен терор. В момент, в който хората треперят за здравето си, за хляба си, за работата и за доходите на близките си, необоснованите високи сметки за парно са удар върху джоба на и без това обеднелите столичани. Протестът към този час продължава. Ето каква е обстановката тук към този час пред Министерския съвет. Виждате в момента лидера на Изправи се БГ Майя Манолова има обращение към медиите. Очакваме да видим дали протестът ще прерасне в шествие към КЕВР. Това е от тук за сега. Ще следим, да. Благодарим ти, Тихомир Игнатов, за протеста срещу високите сметки за парно. И към Благоевград сега, където всички ученици в една от гимназиите в града ще получат по 15 лева, за да си заплатят месечната такса за интернет. Решението е взето единодушно от учителите и непедагогическия персонал в учебното заведение. Близо 250 са учениците в Благоевградската професионална гимназия.
Много от децата, които се обучават в гимназията, имат безработни родители, като това е и една от причините от училището да вземат решение за финансово подпомагане на учениците. Някъде около 50% от нашите ученици или само един родител работи, или и двамата са без работа. Тъй като имаме деца и от те наречените уязвими групи, деца в риск, търсиме вариант тези деца и семейства да бъдат подпомогнати и да не отпадат от възможността за образование. От училището към момента успяват да обхванат всички ученици за настоящото дистанционно обучение. Ако гимназисти отсъстват от онлайн уроците, се търси контакт с родителите им. Ходиме и на терен, заедно с образователния ни медиатор и медиатори от община Благоевград. Ходиме и на терен, когато има някакъв проблем и някой дете не участва, за да видим какви са причините и по най-бързия начин гледаме да ги отстраниме. Ако учениците продължават да се обучават дистанционно и следващите месеци, от ръководството на гимназията обмислят вариант отново те да бъдат подпомогнати финансово за заплащане на интернет. Рядко астрономическо явление може да се наблюдава днес след 18 часа. Планетите Юпитер и Сатурн ще се доближат до такава степен, че от Земята те ще изглеждат като една ярка звезда. Астрономите поддържат тезата, че Витлеемската звезда е едно такова сливане на две планети. Следващото приближаване на Юпитер и Сатурн ще се случи през 2080 година. Този път имаме късмета да ги наблюдаваме на отстояние само 6 дъгови минути, т.е. много близко. Видимо ще изглеждат наистина като че ли почти се допират. С телескоп ще бъде много атрактивна гледката, особено ако се наблюдава с увеличение около 400 и повече пъти. Така че няколко вечери подред, около 21-ви. Тази вечер е кулминацията на явлението, но можем да наблюдаваме това и да кажем вторник, сряда, което между другото е добре, защото метеорологичните условия в момента не позволяват никакви наблюдения. Завършваме с картина от плажовете на Рио-де-Жанейро, които буквално се препълниха с настъпването на лятото в южното полукълбо. Повечето хора не носеха маски и не пазеха дистанция, въпреки че пандемията в Бразилия съвсем не е приключила. Струпването на популярни плажове като Копакабана и Панема разтревожи властите. През последните дни в страната беше отчетен нов дневен рекорд на случай на COVID-19. А у нас преди минути настъпи астрономическата зима. Какво време ни очаква? Още повече в наближаващите празнични дни. Сега от Владимир Ковачев. Добър ден! Добър ден! Само преди минути настъпи астрономическата зима у нас, но въпреки това в близките дни ни очаква съществено затопляне и на Коледа температурите ще бъдат много по-високи от обичайните за това време на годината. В края на седмицата обаче ще има валежи от сняг. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря, Влади. Ще ги очакваме. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане. Обърката.